Основният закон, който урежда правата на лицата, пострадали от домашно насилие, мерките за защита и реда за тяхното прилагане, е Законът за защита от домашното насилие. Основната цел на този закон е актът на домашно насилие да бъде преустановен възможно най-бързо. Според Закона за защита от домашното насилие, домашното насилие е всеки акт на физическо, сексуално, психическо, емоционално или икономическо насилие, както и опитът за такова насилие. Освен това, домашно насилие е и принудителното ограничаване на личния живот, личната свобода и личните права, извършени спрямо лица, които се намират в родствена връзка, които са или са били в семейна връзка или в фактическо съпружеско съжителство. За психическо и емоционално насилие върху дете се смята и всяко домашно насилие, извършено в негово присъствие. Легалната дефиниция е изчерпателна и съдържателна. Тя изброява различните проявни форми, които може да има актът на домашното насилие. Физическо насилие може да бъде всеки вид нежелано насилствено действие, което се опитва да причини или води до болка или до физическо нараняване. Както при всички форми на насилие, основната цел на извършителя е не само или не винаги да причини физическа болка, но и да ограничи способността за контрол на жертвата върху собствената й физическа неприкосновеност. Сексуалното насилие включва широк спектър от действия, които принуждават жертвата да бъде в сексуален контакт с агресора по време или по начин, по който тя не желае, както и опитът за такова насилие. Психическото насилие включва изключително разнообразна гама от възможни действия от страна на насилника спрямо жертвата. Може да се осъществи чрез психологически нападки, като заплахи за определени действия, заплахи за насилие и нараняване, насочени срещу жертвата или срещу други лица. Някои случаи на заплахи за самоубийство също могат да бъдат разпознати като форми на психическо насилие. Емоционално насилие може да бъде всяка словесна, емоционална или психологическа травма, причинена на жертвата от извършителя. Психическото и емоционалното насилие доста си приличат. Разликата между двете понятия е много деликатна, а още по-труден я прави и фактът, че термините се използват взаимно заменяемо. Роля на съда е да реши кои действия представляват психическо и кои емоционално насилие. В своята практика съда често отчита сходствата между тези два вида насилие и използва понятието психоемоционално насилие. Или просто разпознава един акт на домашно насилие както като психическо, така и като емоционално насилие. Икономическо насилие е всяко действие, насочено към подчиняване на пострадалия, при което агресорът използва финансовото си положение като оръжие. Възможно е и извършителят да отказва да работи или да принуждава жертвата да издържа домакинството. Личен живот е широко понятие, което е невъзможно да бъде дефинирано изчерпателно. То обхваща различни аспекти от физическата и социалната идентичност на човека. Принудителното ограничаване на личния живот е всяко налагане на сила или насилие върху физическата, умствената или моралната цялост на лице, с цел то да бъде принудено да направи или да не направи нещо против волята му. Принудителното ограничаване на личната свобода също е форма на принуда, но този път на свободата в тесен смисъл. Така свободата на придвижване на жертвата бива ограничавана. Принудителното ограничаване на личните права отново е форма на принуда, но този път тя цели ограничаване конкретно на личните права на жертвата. Според Закона за защита от домашното насилие, всеки опит за осъществяване на някоя от формите на домашно насилие също се квалифицира като такова. Опитът за осъществяване на домашно насилие представлява започналото изпълнение на някоя от формите на домашно насилие, при което самото деяние все още не е довършено. Така, например, когато извършителят посяга на жертвата,
той се опитва да прояви физическо насилие спрямо нея. Едно деяние, т.е. един акт на домашно насилие, може да осъществява повече от една форма на насилие едновременно. Например, ако извършителят заключи жертвата в стая, той освен че ограничава личната й свобода, безспорно осъществява и психоемоционално насилие спрямо нея. Кой може да бъде извършител на домашно насилие? Извършител на домашно насилие може да бъде съпруг или бивш съпруг, човек, с когото пострадалият от домашно насилие е живял или живее на съпружески начала, лице, от което жертвата има дете или от което се предполага, че пострадалата е бременна, възходящ, т.е. баща, майка, баба, дядо, прабаба или прадядо, нисходящ, т.е. дете, внуче или правнуче, роднини по съребрена линия, например, сестра, брат, чичо, леля, племенник, братовчет или други роднини до четвърта степен включително, лице, с което жертвата се намира или е била в родство по сватовство, настойник, попечител или приемен родител, възходящ или нисходящ на лицето, с което жертвата се намира в фактическо съпружеско съжителство. Фактическото съпружеско съжителство представлява особена връзка между двама души, които живеят заедно на съпружески начала и споделят общ дом, но без да са обвързани чрез брачен съюз. Има ли някакви особености, свързани с домашното насилие, които наказателно-правният законодател поставя? Да, добрата новина е, че през февруари, в резултат на всичките наши идеи да бъде ратифицирана Истанбулската конвенция, всъщност, спомняте си добре, тогава нашето правителство отказа да се случи ратификацията и всъщност тези високи стандарти, които бяха заложени в нея, се реши да станат част от вътрешното ни законодателство, без да ратифицираме. В резултат на това се криминализира домашното насилие или поне така се твърди. Внесе се една дефиниция на домашно насилие и се прие в наказателния кодекс. И другото, което се случи, беше, че убийството, например, средната телесна повреда, тежката телесна повреда, те бяха, към тях имаше един състав, който е квалифициран. Тоест квалифицира се деянието като по-тежко. И това, т.е. убийство при условията на домашно насилие. Средна телесна повреда при условията на домашно насилие. Тежка телесна повреда при условията на домашно насилие. Това направи нашия законодател. И да кажем, криминализира се също преследването като един от съставите на престъпления. И така нещата се приближиха към начина, по който изисква стандарта да изглеждат. Проблемът, който обаче, за съжаление, възникна в резултат на това, е, че паралелно се постави едно изискване за системност, което означава минимум 3 пъти, т.е. повече от 2 пъти. Да има оплаквания, които оплаквания съответно да са били адресирани до полицията, да са били обследвани и да има резултат от тях, а не просто оплаквания, които не са доказани, а само сигнали, останали голословни. И всъщност проблемът, който в този момент съществува, е, че, например, убийство, което е резултат, имаше наскоро такъв случай, не случайно го съобщавам, имаме убийство, нямаме никакви подавани сигнали преди това за актове на насилие в двойката. Жената не се беше оплаквала нито в полицията, нито при социалните, нито в съда беше искала защита, тъй като тя е преценила, че след като са разделени, нещата, нали, би следвало да приключат. Само че тя ревността не приключва с съдебния акт и в резултат на цялото нещо или поне самопризнанията на нейния бивш съпруг и съответно човека, който я убил, бяха в тая посока, че главната причина е ревност. И всъщност той сега
не, няма да бъде съден по квалифицирания състав на убийство при условията на домашно насилие, което е с по-тежко наказание, а ще бъде съден като убийство в, по основния ни закон. Така че тази системност всъщност в момента спира много голяма част от прокурорите да могат да предприемат действия, които да бъдат ефективни с цел превенция и наистина да не се стига до такива случаи. Защото никога, никога насилието не започва само с първия акт. Напротив, то е резултат от много натрупано насилие и проучванията показват, че между 7 и 14 пъти са случаите, в които имаме акт на насилие и жертвата е склонна да подаде молба за защита. Така че това е психология на жертвите, която психология всъщност е... Аз вече я разбирам. Когато бях на 20, не я разбирах, но сега вече, работейки 20 години с жертви на насилие, определено знам какво те чувстват и как чувстват и че никой не търси защита при първия акт. А за да се стигне до убийство, със сигурност е имало изчерпване на всичките 14 случаи. Така че това е проблем, който в момента отново стои като законопроект, адресиран към Народното ни събрание и нашия парламент, ако все пак има законотворческа инициатива скоро, се надявам след 2 години, нали, да бъде, тъй като е внесен и наистина стои на трупчета, така че скоро се надявам всички тези промени, за които си говорихме, да бъдат част от нашето законодателство и да можем да осигурим една по-ефективна защита, която на истинските жертви на домашно насилие. Както бе споменато, непосредствена цел на мерките, предвидени в Закона за защита от домашното насилие, е преустановяването на акта на домашното насилие. Твърде често обаче едно действие представлява както акт на домашно насилие по смисъла на Закона за защита от домашното насилие, така и престъпление по смисъла на Наказателния кодекс. По смисъла на Закона за защита от домашното насилие, един акт безспорно ще може да се определи като домашно насилие, когато отговаря на определението за домашно насилие. Но той със сигурност ще бъде и престъпление, ако този акт се изразява в някои от следните форми, които са неизчерпателно изброени. Убийство, когато насилникът умишлено или непредпазливо е умъртвил жертвата на домашното насилие. Телесна повреда, в случаите в които насилникът е предприел физическо посегателство върху телесната неприкосновеност на жертвата. Възможно е да е причинил наранявания на кожата, кръвонасядания, навяхвания, изгаряния от по-лека степен, мозъчно сътресение и други. Принуда в случаите, в които извършителят кара жертвата да прави неща против волята й, закана, например, заплахите за посегателство или за извършване на някакво друго престъпление също се включват на самостоятелно основание. Следене, което е намеса в личното пространство на жертвата. Извършителят следи жертвата физически, послушва телефона и преглежда кореспонденцията и без нейно съгласие, както и всички останали форми на следене, които предизвикват страх и карат жертвата да се опасява за живота, здравето и неприкосновеността си. Противозаконно лишаване от свобода и отвличане, когато се ограничи свободата на придвижване на едно лице, която му дава възможност да избира сам къде да пребивава. Отвличане, което е особена хипотеза на лишаването от свобода, която се отличава с метода на извършване чрез отвличане, т.е. чрез отвеждане на жертвата против нейната воля на място. Изнасилване или други сексуални престъпления, като разврат. Тези престъпления могат да бъдат осъществени в най-различни форми. Общото между тях е, че се характеризират с липса на съгласие от една страна в сексуалния акт, т.е. в това число и лицата, които по закон не са в състояние да дадат съгласие, например децата. Обида или клевета, когато някой каже или извърши нещо унизително за честта и достоинството на други го в негово присъствие, в случаите на обида, или когато някой разгласи позорно обстоятелство за други го или му припише престъпление в случаите на клевета.
Освен това, наказателният кодекс предвижда по-строги наказания за някои видове престъпления, които са извършени в условията на домашно насилие. Като обаче наказателният закон дефинира домашното насилие по малко по-стеснителен начин. Всеки човек, който е пострадал от домашно насилие, разполага с подходящите законови механизми, чрез които да се защити. От една страна, Законът за защита от домашно насилие предоставя възможност на пострадалите по един бърз и ефективен начин да потърсят закрила от съда, който да постанови необходимите мерки за защита. От друга страна, когато извършеното домашно насилие осъществява признаците на престъпление, то наказателното ни законодателство урежда и възможността за образуване на наказателно производство, в което срещу извършителя да бъде повдигнато обвинение.